светкавичното настъпление и поразяването на вражеските цели поставя противника в патова ситуация. Изхода от битката изглежда предизвестен. Бърза, но заслужена победа за българските военнослужащи. Неочакван обрат обаче постави армейците пред ново изпитание. Благодарение на добрата координация между бригадното командване и химически войски, кризата е овладяна за минути. Засегнати от химическата атака няма. Настъплението срещу врага продължава с мощен устрел, оставяйки противника без шанс за реакция и единствен логичен ход – безапелационно поражение.